Добър вечер! Здравейте, земляни! Здравейте на целия свят! Здравейте, българи! Моето име е Илян Петров. Родил съм се в България, в град Русе, който се намира до реката Дунав, на границата с Румъния. От срещния град се казва Гюргево. Какво мога да кажа за себе си? Че познавам на 4000 вида лечебни лекарствени растения. Над 4000 вида. Мога да ви бъда полезен. Може, ако не вярвате в това, може попитате. Той вече е пенсионер. Професор Димитър Димитров беше преподавател в ботаническия факултет, завеждаше хербариума, а така също доктор Люба Евстатиева, тя е специалист по лечебните растения, но няма смисъл да се хваля. Доказателства колкото искат, познавам над 4000 вида лечебни лекарствени растения по света, говоря. Не само тук, дори в Папуа Нова Гвинея има хубави неща за лечение на рак, но това е друга тема. Който има желание да му помогна, просто нека да ми помогне, защото съм бездомник и спа на улицата в Атина. Страшна работа. Не искам кой колкото може, а за съвети ще ви дам колкото искате. Невероятно добър съм в тази област. С латински имена, коя част на растението се използва. Дори ако е цъфнало някое растение, мога да кажа дали наистина е цъфнало. Защото ако не е много добре цъфнало, значи трябва да има невероятно силен аромат и така нататък. Какво се използва? Коя част от растението? Дали корен се използва? Дали се използва стъбло? Дали листа? Колко се взема? Какъв плод има? Дали е полезен? Колко се взема? Ще ви кажа и ще ви бъде полезен. За това какъвто проблем имате. Няма болести, които да не се лекуват. Всичко се лекува с билки, затова Бог е дал билките. Няма значение вярата. Вярата е, значи какво мога да кажа, един мой приятел, казва се Хака, турченин, няма значение, но не е мюсюлманин, вярва в китайски истории, се занимава, запознат е с Лао Цзъ, с Конфуций и много други умни светила на Китай. Говорим за древен Китай, но за това друг път ще говорим. И той какво каза? Неговия девиз е: живей и не причина другите да живеят. Това искам и аз. Искам да си живея живота. Ако ми помогнете, имам желание да отида в Нова Зеландия, Австралия, Япония или в Френска Полинезия, където се говори тайтянски, дори на островите Бора Бора, там са, те са още в френски, полинезийски франкове. Ако ми помогнете, ще ви бъда безкрайно благодарен. Това е, ще ви дам съвети, ще ви помогна. Обичам ви, аз съм вселенски лечител. Може да не вярвате, но бях запознат с вселенската флора, от много планети, галактики и светове. Мога да говоря, имах такива сънища и наистина се оказа, че има такива растения. Като ми се даде едно растение, веднага ще го определя кое семейство, род, вид, но за това друг път. Обичам ви, Илян Петров, вселенския лечител. Благословени да сте, приятели. Това е. Чао!